Уважаеми зрители, здравейте! Днес екипът на Иденашенската музика ви кани на един юбилей. Заедно ще отпразнуваме 60-ият рожден ден на нашия колега и приятел Александър Райчев. Виртуозен акордеонист и гайдар, аранжор, ръководител на оркестър, композитор, създател на едни прекрасни авторски песни. Зодия Водолей, новатор, кипящ от една непрестанна, бих казал, творческа енергия, съпруг на прочутата Бинка Добрева, баща на двама синове, вече и дядо Александър Райчев. Честит юбилей, Сашо, бъди много здрав и винаги така вдъхновен да създаваш хубава и красива музика. Днес наистина ще звучи музика на Александър Райчев. Той ще ни я представи със своите приятели и колеги от Александър Райчев и приятели. Така се нарича бенда. Музиката е завладяваща, неповторима и най-вече запомняща се. Тук, разбира се, са и негови приятели и колеги, с които Сашо е работил през годините. Добре дошли на всички вас на творческият рожден ден на Александър Райчев в Иденашенската музика. По звуците на прекрасната музика на Александър Райчев и песните на Бинка Добрева ще танцуват момичетата и момчетата от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. Първите изяви на Александър Райчев са със сватбарските оркестри и най-вече с Конушенския народен оркестър и Никола Илиев. Сега слушаме Александър Райчев и Никола Илиев. Thank you.
Сега ще чуем Александър Райчев из Гайда, Бавна мелодия и Розенско хоро.
Александър Райчев с житейски и творчески юбилей, който отбелязваме заедно в единашенската музика. Сашо, през годините си гостувал много пъти и самостоятелно, и с твой оркестър, и съпровод на много певци и певици. Днес обаче е твоя ден, твой празник. По-различно ли се чувстваш? По-различен начин ли? Как е? Чувствам се развълнуван за това, че тук съм събрал такива добри музиканти, с които през годините съм работил. Минало ни е живота, дето се казва, с тях и се чувствам щастлив. Музикалното училище, кои бяха най-така важните уроци, които научи? Там атмосферата е много по-различна. Там си в един свят на музиката. Просто нещата стоят по друг начин. Откъсваш се от ежедневието, не мислиш за нищо. Всички хора, с които контактуваш, мислят само единствено за музика. И това е вълшебството на обучението на младите хора и на всички нас, които сме минали през това обучение. Академията какво ти даде после? Там се срещах също с много добри колеги. След академията започнах да свиря, нали, професионално с конушевската група. В България има прекрасни акордеонисти, прекрасни гайдари. Ти как оформи своя стил, своя облик и как се постепенно това доведе до раждането на твоята музика? Това е всичко е количествено натрупване. През годините човек трябва да бъде, нали, да му мине много музика, да свири, да започнеш да се оформиш като стилов, нали, музикант или да почнеш да правиш композиции, опити за композиции. Александър Райчев Бенд направи и своя оркестър със своя поглед и с твоята музика. Нещо за това? Какво да кажа? Това бяха, може би, най-силните ми млади години. Събрах се с много добри музиканти. Всички творяхме. Просто музиката бълваше от нас. Всички, нито сме си мислили нещо, че ще правим някакви хитове или така. Не, абсолютно такова нещо не ни е минало през... Всичко беше от любов към музиката. Срещата с Бинка Добрева? Срещата от начало, срещнахме се, не си обърнахме внимание. Но на по-късен етап се влюбихме и до ден днешен сме семейство и се гордеем. Житейски, но и творчески тандем, прекрасни авторски песни, които хората разпознават като фолклорни, като народни, запяват ги. Те са твоя музика. Това са всичко е моя музика. Имам много песни, които не мога, съм създал за нея. Ние сме един тандем, допълваме се взаимно. И то за това се раждаха хубавите песни, защото когато само един човек, нали, мисли, няма кой да му направи забележка за нещо, а точно за това ние сме се допълвали винаги с нея. Остри спорове имало винаги, ли? Винаги, остри спорове. Остри спорове, не е стигало до бой само. Но добри резултати. Нямаме време много за приказки. Желая ти да си здрав, да не спираш, да имаш същото вдъхновение и устрем и още красива музика, трайна, запомняща се, да оставиш след себе си. Сега ще поканим и Бинка Добрева с Мама Драгане. Заповядайте.
Студиото са приятели и колеги на Александър Райчев с своите благопожелания за неговия юбилей. Бинка Добрева, с пътник в живота, но и на сцената. Разбира се, чухме вече една от твоите прекрасни песни в тандем с Сашо Райчев и генерал Николай Петров, колега, приятел, приобщен към народната музика за втори път в нашето предаване. Вашите пожелания за юбилея на нашия скъп приятел и колега Сашо Райчев. Винче, ти си прав. Най-напред искам да кажа благодаря на Българска национална телевизия и на най-хубавото фолклорно предаване и денашенската музика, че обърнаха и уважиха моят съпруг Александър Райчев. Той, освен че е мой съпруг, той е моят спътник в живота с толкова много творчество написано за мен. Благодаря му. Аз искам да му кажа, че за толкова много години той нито веднъж не е... бил безотговорен или без търпението, което трябва да прояви към мен. Отговорността към нашите деца, към всичко, което правим. И искам да му пожелая да е все същия двигател в нашето семейство и да остареем заедно. Да ме е жив и здрав. Живи и здрави! Аз трябва да кажа, че съм изключително поласкан. Един творец, изпълнител, като Александър Райчев, да ме нарече свой приятел и да бъда част от неговия празник. И ако позволите да ви поправя, 60 години не е време за равносметка, а е време за анализ и мечти. Така че, поправяме на добър час, веднага. Господ здраве ти дава, Сашо. Благодаря ви. Сега ще ви чуем заедно. Останете тук на подиума с една реченица, която ще изсвирите заедно. Thank you.
са двама приятели на Александър Райчев, две имена, които със право можем да наречем вече легенда в българската фолклорна музика. Двама кларнетисти, Никола Илиев и Нешко Нешев. Господин Илиев, вие сте един от първите, които откриват Александър Райчев. Как стана? За първи път видях Сашко в къщи. Той пристигна с едно акордеонче и на първото свирене, като бяхме откачимо с единия клавиш, Притесни ли се той? Бяхме в Първомай на едно сватбено тържество, но той се смути така малко, но аз прозрях в него много голям талант, пръста му и някакси прозрях в него, че той има собствен стил някакси. Малко свири на първото свирене, обаче прозрях в него много огромен талант. Вашите пожелания за Александър Райчев? Ами искам да му пожелая много-много здраве. Много здраве и това прекрасно семейство, което го има, да бъде вечно, да са живи и здрави те и тяхните деца и внуци. Благодарим, ние се присъединяваме към вашите пожелания. Нешко, ами, най-силният период е с теб. Да, да, разбира се той. Аз искам първо да му благодаря на Сашо за поканата и за неговият юбилей, да му пожелая преди всичко много здраве. Сашо е един уникален и голям музикант. Той ме върна 20 кусур години назад. Страхотните мелодии от миналото. Сашо остави една следа след себе си, което може би ще се запомни за векове в историята на народната музика. Той, казах, че е уникален, виртуоз. И така продължаваме Александър Райчев и приятели и техният Абдай. Thank you.
професор Лозанка Пейчева и доцент Венцислав Димов в днешното предаване, в което отбелязваме житейски и творчески юбилей на Александър Райчев. Добре дошли на вас. Знам, че е много трудно с няколко думи, но наистина ще ви помоля, защото времето е ограничено. Лозанки. Александър Райчев е един от най-талантливите и най-обичаните музиканти в днешната българска народна музика. Той е впечатляващ с неговото свободолюбие и независимост. Израснал с много силна връзка с планината, от която като че ли е вградено в него усещането за височина, за близост с небето, за връх. Така протича и неговия живот с устрем нагоре, към високото, към върха. И това е не само в житейски, но и в творчески план. Той има усети към мелодиката и към хармонията и това се проявява по-нататък в творчеството му, не само като инструменталист, но и като композитор и аранжор. Любовта към творчеството му не е угасваща. Той е много енергичен. Той е невероятно трудолюбив човек. С огромна работоспособност и много щедър. В този негов хубав празник, в юбилея му, в годишнината му, искам да му пожелая да е здрав и да има още много идеи, креативни и творческо безсмъртие. Така благодаря да, ти, да Венци. Ще се опитам да кажа 5 неща, много важни за Александър Райчев и за неговата музика. И казвам така, че да запомните тази музика, защото ще ги свържа с албуми и с произведения. Започвам с Гергана. В цветната градина на българския фолклор има не едно цвете, а цяла градина, както Славейковата Гергана. И тая градина дължим на Александър Райчев и Бинка Добрева, тандема, който създаде тая песен с помощта на дядо Петко Рачев Славейков. Тази песен е част от учебниците по музика. И преди, и сега, и ще бъде. Продължавам с Ахмерак. Песента, която завършва моето авторско предаване по Дарик Радио. Защо? Защото това е най-доброто послание, което можем да отправим. Меракът към живота минава през този мерак, който излъчва тяхната музика. Връщам се и към Хайде всички на хорото. Още една авторска песен на тандема, която пък си мисля, че няма какво да обяснявам. Сашовата музика те кара да се хванеш на хорото и дай Боже хорото да продължава. Преди да завърша, ще кажа за Данова мама. Когато говорим за широтата, за душата, за мъката в българския фолклор и една сълза се процежда от нас, то тя понякога и най-често е свързана с тая велика песен, аранжимента на Сашо и изпълнението на Бинка. И на финала едно послание, което неговата музика отправя към всички. Модерните звуци от миналото. Това е моят любим албум. Този албум познавам много добре, преди да бъде записан 94-та. Райчева реченица е емблемата на предаването и се надявам тя да бъде емблема и на вашето предаване. А модерните звуци от миналото да продължават и в началото да ги води високо вдигнатия акордеон на Александър Райчев. Точно, наистина с една от емблематичните песни на Бинка Добрева и Александър Райчев. Продължаваме сега Данова мама. Данова мама, дома ще Данули синко, Данюле. Мама, сандиса кандисах мама
бащините какари. Когато бяхте в люка, баща ви ме в Балкана отиде. Гледах ва мама и да се порадвам. На снахи да се нагледам и дребни внуки да отгледам. Продължаваме с още хубава музика. Александър Райчев и приятели и Чичовата.
Сега предстои да чуем една от емблематичните песни на тандема Александър Райчев и Бинка Добрева. Ах, Мерак! Днешното издание на Идънашенската музика, приятели, с което отбелязахме 60 годишният юбилей на Александър Райчев, ще завърши с Райчева реченица. Довиждане! We'll be right back.